И здравейте хора, ние сме We in the Darkness, аз съм Жани the Dark, а това тук до мен е The Tropic Gamer. И днес ще играем на Skywars в Soulplex, IP-то долу в описанието. И нека да започваме. Добре. Ти къде си? Я излез отгоре, мисля, че си до мен. Да, до мен си. Както бъде. Ти идваш ли? Да, беше дойда, чакай. Ой, той има 3 честа. Аз нямам диаманти. Той и аз май. То пък 3 честа. Аз имам 2 лъка, ще донеса един. Аз имам диаманти? Не. Имам 2 перли, 3 ябълки, 3 лапсни золи, храна и... Аз идвам при тебе да се оправям. Къде си? Добре, как ще пропусна с перлата? Тъпо, чакай, че... Ала тука просто. Идвам. Сега ще бутна. Виж го, то се! Кой? Чакай, кой? Не. Чао! Паднах. Само да спася, фак! Аз паднах. Така хора ще видите колко големи прото сме. Да. Айде, 2, 1. Мъгнах се. Така. Къде си? Не те виждам. Ами аз... Далеч се. Може би. Аре, бе, по-бързо. Ей, още едините. Ето, почваме. Да, този път сме далеч. И е с 5 диаманта. Аз имам 10. Замисля, трябва да влезем в такъв нетворк, защото там дава по-добър неща. Кажи, моля те, кажи ми, че това е дърво, а не слабове. И това са слабове. Също с намерение тъпичко. Да, Защо слабо. когато имам диаманти, винаги трябва да няма това, което ми трябва? Аз ще направя един честплейт и ще ми останат 2 диаманта. Аз ще направя каска. Аз имам посред... не, чакай, не. Що не се енчантна меча? Що пък не? Аз не можах да си го енчантна. Ти по средата ли си? Не. Най-смотаният енчант просто. Какъв? Ами... Това за паяците. Ужас. Аз тям към средата. Те също го. Ако ще ми даде. Unbreaking, по-добре. Аз с перла. Сега ако блеш не научвам. Се учих. What the... Сериозно. Сериозно. Учи ли? Вода. Please, help me. Ой, аз те виждам, аз идвам. Да. Аз се убих тая. Че аз се удам. Аз се убих тая. Това трябва... Ето това. Не! Няма да ударя споко. Но обаче ми посегаш, ей. Пусна ли клипа? Да. Добре. Аз вече съм full diamond. Дай ми нещо. Мерси. Един диамант, какво може да направиш въобще? Нищо. Аз те забравих тебе. Една лопата. Нали? Се биш с лопата. С правата лопата ще ги бие по главата. Да. Това не силното оръжие, което. Ще ме пазиш да си енчант на броните? Не знам. Сега пък нямам лапис. Аз имам. Може ли? Един и два. Виго е. Паднах в лавата. Виго. Ой, то колко сърца има, Аз съм на едно, умирам, наполовина. Защо? Защо ме уби?
Ти спечели! Dobro. Да, аз умрях от лавата да. и ти спечели. Браво. И Айде. Good game. 1, 2, 3. Good game, поне ти спечели този път. Сега ще съм аз. Easy Сега... game, easy сега- life. Да, сега го чувствам, сега ще съм аз. Между другото, аз те виждам точно срещу мен. Да. Но сме далеч пак. Да. Което на мен не ми харесва. Средата е много малка. Това е само средаля, бе. Нали? Това Тя е по-малко по-малка от островите. Да. Аз мога да ида на... Аз мога да седя на острова. О, лък. Сега ще опитам да убия оня отстрани. Къде е втория чест? Долу. Няма да долу втори чест. По-надолу. Ето го. Не, ето, намерих го. Къде ми, че има дърва на този мап? Някой има цели. Къде ми, че има дърва на този мап? Yes. Има 3 честа даже. Няма. 3 са. И къде е третия? До дървото. Чакай, как така? Каква При мен има два отгоре и един срещу друг. 2 отгоре и 1 отдолу. Няма долу. Има долу. При мен няма. Чай да се подготвям, да не ме убие някой. Брат, аз има някакъв до моя остров, се страхувам да дойде докато се прави неща. Нали, много мрази, тъй като ми дойде някакъв докато се прави неща. И аз. Прави един дома меч. Сериозно. Chest plate. Аз съм горе-долу опнат. Аз не, защото нямам нищо като цяло. О, тук, знам, че държиш перла. Тъй, трябва да скипна. Така, аз съм вече на средата и ще вляза в водата да ми Виждам те. Ама аз ме страх да ида там. Що? Help me. Защо те е страх? То му е дала... Не, просто мога да вляза в лавата, усещаш ли? Аз имам перо и ще дойда при тебе. Фейл. О, бъгнах се в листата. Чупи. Ох, То не аз нямам лък, имаш ли лък втори? Ами не, само един. Добре, аз какво му се направя с 5 диаманта? Ами не знам, може да си направиш меч. Добре, защо не си взел пиралата от това, от честа си? Честно ли? Аз имам перла. Да, ма имаше втора перла в твоя чест, я се взех. Сериозно. Да. Чакай да взема храна. Чакай да се направя каска. Каските. Добре, ети стрели. Ела, Аз съм на папа. ети стрели. Give me my friend, give. Виж, там има някакъв, аз съм с нищопки. No, motherfucker. Бутнах го! Честно ли бе? Отивам оня да го убия и не оцелих. Точно ли е? Да, бе. Ако умреш в лава... Той ще се уби в лава. Ти падна. Ти си много тъп. Как може да паднеш в лавата, сега трябва да убия оня от среща? Добре, скипна като се върнем. Скипна докато се свърши играта. Фак! И това беше за сега от нас, хора. Ние бяхме We in the Darkness, аз бях Жан the Dark, той беше The Tropic Gamer. И надявам се клипа да ви е харесал. До скоро!